Гостите. Гостите ли дойдоха, тате? Дай на земята! Кои сте вие, бе? Мърши! Колене! Кои сте вие? Ще ви смъчкам, бе! На колене! Ще ви смъчкам! Престете до мене, ще ви смъчкам, бе, мъж! Ще ви смъчкам! Палячовци с маски! Ще влизате с маски в къщата ми! Ще ви изпепеля! Колко остави момчета да си вършат работата? Инспектор Попов, ГДБОП. Арестувам те за наркотрафик. Оръжие! Хагърдай! Играчки! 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 Играчки!